турците! Скрийте всичко, Катима са! Бързо скрийте турците, всичко! Катима са, видях ги! Скрий оръжията, Катима са, видях ги турците! Късно е вече, майсторе. Апостола е при обощарите, а цялата черши е завардена. Познали са го? Що да сторим, даскали, щом не можем да го дадем от тук? Да подпалим къща или племня да стане олелия? Ай, за толкова глупави ли ги мислиш за птиетата? Може да пърлим някой крушум там да изтичат при гърмежа. Е, така по-може, но нали ще видят кой излиза? Може пък контаджийци Павли и Матей да сторят нещо, да го приобличат. Сега ще го пипнем. Хванахме го. Къде е? Зелена глава, Кейко ти, що не те е пратил? Що не те е пратил да си пазеш патките ми, да е пратил да учиш на занаят? Ти през плят църву, виждал ли си бе, шашканино? Ама майсторе, как ми се отмести? Ще те науча аз с тебе, негодника. Още утре те изпращам при вашата, каквото ще направят с теб. Абе, гала, бива ли той? Това църву става ли? Айде! Боже Господи! Не. Боже Господи! Сърце не ми даваше да те удара! Боже Господи! Самия апостол да бия! Извинявай, апостоле! Нищо, братя. Били усите. Боя беше след чужда зверя.